Първо, тази кокошка тутък си да се разкара от тука. 100 пъти вече ти казах, че ми излага с вида си. Казваш ми, скъпа царице, но все не мога да се реша да я махна. Тя е потозена аристократка с синя кръв. Ако ще има сила да тече обря, да се маха. Добра баба е любимата кокошка на Александър Великият смята на златния яйца. А тази защо не снася? Ама Казвам, тази че кокошка... да я разкара, стига с тази кокошка. Нали така? Чиквата трябва веднага да се закара в двореца и да започна фиести, балове, карнавали с модерни танци и песни. Чило да се бави малко песни, че да има да ми забият разните други царица, нали така? Давай, ти какво мислиш? Това е към Майно, здорово. Коя имаш предвид? Кокошката или царицата? Аз мисля първо кокошка. Не може ли да я трамплим за нещо голямо? Например, гон за кокошка. Не, още повече. Тогава за слон. Не, Ами, ще я трампим за тиква. За тиква огромна. едва ли умен си за трима. Благодаря! Лъжата е веднага да рами тъпане да викне Костадин и помекане. Слушайте, хора! Стари и млади! Мъже и жени! Слушайте! Първо, съобщава се на всички полет на царството, че ако на някой му се е родило нещо големо, например много голяма тиква, любимият ни цар Перко II е готов да я приеме като безкористен дар, знак на почет и верноподенчество. Второ, Негово Величество, любимият ни цар Перко II ще дари градинаря, който му подари огромната тиква с една много луксозна и аристократична кокошка. Трето, царът очаква с много голямо нетърпение огромната тиква. Иначе ще се разсърди, а разсърди ли се да му мислите? Четвърто, няма четвърто, толкова. Царски умнико! Донесе го тик! Дай си! Ето кокошката със сертификат за благородство и аристократичност. Вземи я и си мъжи. Пожи го здраво. Ела ми е малко кошчици. Колкото и да си плющава. Смачкана и прозгорна. Ти си моето богатство. И друго си няма нищо. За една тиква огромна, тъй като няма. Ще те напия с водичка, ще те нахраня с водичка. Може да станеш по-малко. Ей, съседе! Честито! Взел си да бъдеш кокошки, бе! Набели имаш и себе съм такава порода клюща. Само една ми е тази. Защо? Не ми харесва. Ти ли си се побъркал или нас правиш на луди? Кьорав ли беше да видиш каква кокошка купуваш, бе? На мен да ми я харесва, не бих я взела вкъщи да стана за подиграва. А я тук вижте какво е писано. Красиви. Тази великолепна кокошка има знатно потекло. Тя е правнучка на любимата кокошка на Александър Македонски, която снасява понякога и златни яйца. Кокошката е скъп дар на градинаря Живко от Негово Величество, любимия му цар Перко II. Ето пък голяма работа, бе, съседе! Кокошка като кокошка! Кокоши! Хайде пак ще ни смеете. Пака ще кажа на царя, ще се подобри на един пожар. Нимай се поуморихме да ще идем в къща. Пасими, принцес. Слежи друго с водичка. Може да стане. Вълки! Ела, виж какво е подари царя. Я, майката принцеса е ударасна. Пасими, принцесо. И други да ти порасва. Я гледай каква пъстра перушина облече. Сега
сега, като се тръгваме от триш, по-богати ще станем. Златото е все могъщо и вълшебство прави, ала младост то не връща ни любов ни здраве, ала младост то не връща ни любов ни здраве. Лава, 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 може и да не разбирам, но не искам злато. Златото като се чире, бръзва ти душата. Златото като се чире, бръзва ти душата. Лава, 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 Е, какво не мога? Ти тази тиква нарочно тук я докара, че да се криеш от мен, от своята царица. Добре, си, скъпа царица. Нали тиквата ти сама я поиска, за да ти завиждат разните други царици. Какво ти да приказваш на душ на жив? Естествено, че съм царица луксозна. А тази тиква на теб е лика прилика, защото не си луксозен. Царю! Царю, къде си? Лукса! Царю, че сте ти важна новина. Отвън, за да донесе нов подарък. Подарък! Какво? Подарък ли? Подарък! Кой го носи? Някой ще до татин го носи. Никакви подаръци. Тиквеният подарък не е достатъчен. Но, царю, този е далеч по-малко, да. Дори не си клетка да бе. Клетка! Клетка ли? Звяр ли е или пък птица? Значи музикален подарък. От днеска ще бъде два О! славни души. Ще ехме двореца подари. Царю, ти подарък малко не връщай, когато е бил сърце. Що ме дей да го приема? Чудо ми е. Само че ти да мене трябва да изумуваш как да се отървем от тиквата. Напани си гънките пакъла. Напъвам се, царю, че сте ти. Изумуване! Напъвам. Докладвай! Тури един царски печат горе на тиквата и ще я трампим за новия подарък. Даманчо, гумен си! Затрима! Запетима! О, благодаря! Донесете подаръка! Въй, че то било красивото и словейче малко. Пратете го в моите царски покои. Там ще наученца да ми пее и нежно престива. Не искам тук, не искам. Ни златна клетка, нито без клетка. Искам преживко да ида. Ще му пристана и всички ще ми на сватба поканя. Не дей да тъпуваш, миличи. Аз с мен започнах да пееш. Когато си искаш, безумно обличай. Но клетката тук се стори. Не искам тук, не искам. Така мога да река, че поне този ще изплача и в него ще ми оставя. А, Карване, моля ти се, отървим от този подарък. Тя ако вземи да ревни тук, наистина ще ти стане сълзите си. Не го искам, пък го. Сега пък трябва да мисля как да избавя двореца и от този ценен подарък. Царю, отивам да си напълня всички гърди покъла. Царю, на мен пък тук най-после ми харесва. От днес стилът в двореца ще бъде западно-венециански. Навсякъде ще плуват гондоли, ще звучат канцонети. Ще бъда русалка или пък морска сирена. Ще има да ми завиждат разни първи царица, че има да се купея с славичи. Я! Царю! Да. Да знаеш какво се чудовища от тука. Какво може да се вижда, бе? Ако е пак някоя тиква или павачка, то той си ще те обеся. Вести ме, царю, честити, но това не е тиква, нито певачка, певеще, ами са чували са злато. Ама това в нас е царство или чуждено? У нас е царю, честити, на прост селяк е в двора. Че за какво му е въпрос рак от с злато? Златото е царска работа. Къде го има? Сега ще разберем. Сега. Гледам. О! Царю!
че ще бъда най-богатия цар на света. А ти, скъпа царица Антили, ку. Можеш веднага да ме напуснеш. Върви при мама си, щом куварът ти е вече приготвен. Ей, тези думи, които ми говориш отрови, не можеш да ги изречеш с по-голяма луксозност. Как прост цар като те ще царува без царица луксозна? Ама не ще ти се знаят хората и ще изпият в друго царство западно, където няма прости хора, а само луксозни. Затова този път ти прощавам и куфърът ти го подарявам. Айде, остани още малко на шпреца. А ти, Дарване, мисли как да се добиеш тази кокошчица вълшебна, дето ще ни се понини от злато. Мисля, царе, че си ти. Мисля. Измисли. Пак, какво ще направим и ще се здобием. Саманчо, умен си! За петина! За десетима! Благодаря! Но, тихо, някой да ни чуе. Царю, а пък аз си смислих какво ще правим с чубаните яйца от злато. Най-първо ще сушия хиляди рокли в стил западноевропейски. Сега е много модерно и ще е страшно луксозно, за да има да ми завиждат различни други царици, нали те? Царю! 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 Слушайте, хора! Стари и млади, мъже и жени, слушайте! Първо, съобщава се на всички подданици на царството, че ако някой има в курника си нещо вълшебно, например кокошка, която снася златни яйца, любимият ни цар Перко II е готов да я приеме като безкористен дар, знак на почет и верноподаничество. Второ, Него Величество, цар Перко II, уверява кокошкара на златната кокошка, че ще го дари с един дар, който е в клетка турен. Трето, любимият ни цар Перко II очаква с нетърпение да му бъде подарен